Това е малко. Сега не. Как чака гледа? Гледай нагоре тази. Кристин. Кук. Да. Така, снимай го сега. Не става ли? Точно сега. Ма ти на клипче ли? Да. Аха. Кажи, мамо, айде. Айде, но да. Той вика, като стане сутринта и вика, айде, да. Не се иска вънка да ходи. Все вънка иска. Айде. Кажи, айде. Мама? Бу? Да. Как казва кончето, мама? Кончето как казва? Иза. Мама как казва? Кой е мама? Мама казва като змия. А казва как? Кучето как казва? Бол. А котето? Вау! Кажи. Сладък, много сладък. Толкова се затъчих. Днеска легнах си само за него мисля, като ми казаха, че ходил. И аз викам, Боже, това няма да мога да го видя. Това е няма да мога да го видя. Сигурно няма да